Игри. Yes! Фалях игри. И тук съм билим. И трябвате да виждате това, но... видите един път как ме били. И къде ме била? Във война сме. Видим така много. Не съм много силен, като виждате. Съм много слаб. Някой сме направили. Глед. Чу. Геза. Как качвам, да. Пуснаха. Стърки. На кой лево? И това е шум. Няма така. Там падам. Има тук няма да падам. Точно, не падам. Тук съм. Чувам къде съм. Кино пара. Я да стана някакво тир. Не, това няма да го направим. Не. Видимо, че го нападна. Това някой го нападна, аз трябва да го нападна. Аз съм болен. Го нападна просто нужно. Така. Губим така много. Хубаво губим, ма... Право прекрасно губим. Право кеф да се удариш. Това сме нападнали. С това го нападна. Как се ме смажат. Пата нямаше представа, ако съм нападна. Има Алексия, ама аз няма да нападам, защото на мен ми трябва. Сега трябва да нападам. Аз съм... няма да войната. Аз съм вън. Не, се падаме тя. Бах се. И са! Него съм се изгубил малко. Сгубим под много млечета. Много са. Няма. Напад всичко, смисъл. Геймова. Ми баба правила кекс, бе. Какъв кекс, бе? Как ме е кеф? Аз срещу парите на пътнете къщата. Аз се пасвам от учените. Гледайте. Няма да парите, бе. Бирам... Как ти ма вече такива? Съм включил да ми... Не си замръзнала, как гледам. Изи. Който ме трябваше да видим автография. И гледам. О, is busy level.
И си гледа, и ми се изпада. Чао.